Носителят на Оскар анимационен игрален филм «Логорама» ще има ексклузивна българска прожекция. Тя е в рамките на Международния детски кинофестивал «Алени платна», който започна в курорта Албена. В феста, представящ руско кино, вече се включват български и френски филми. Специален гост на третото издание е Жак Конор, бивш директор на студиото Комеди Франсес. Какво кара едно дете да каже: най-много обичам кучето си и киното, ама детското? Има ли все още такива екранни истории, детски? Кой, как и защо ги прави? В тези и още посоки потегли Международният фестивал на детското кино «Алени платна» за трети път. Актьора по принцип може във всякаква роля да влиза. И в дадения случай обаче е много отговорно, защото нещо, което не започва с камера, работи, магнитофон и еди кой си кадър, дубъл и така нататък. Ами, все пак едни деца очакват и едни гости, които са дошли, очакват една добра селекция, очакват всичко да премине както трябва. По някакъв начин се чувстваш по-отговорен, не толкова само за своята си роля, ами въобще като че ли за цялата продукция по някакъв начин. Приказни карети, радостни викове, тази публика си го заслужава. Тя е искрена, но и доста критична. Детско жури ще оценява филмите, но може би най-интересната част, която ще остане дълго в спомените, е срещата с актьорите. Български и руски звезди акостираха на морския бряг специално за феста. Майя Новоселска, Весела Казакова, Наталия Бондарчук, Елена Кандолайнен, Сергей Баталов, Сергей Гърмаш ще направят специални класове. Въвеждането в киното определено си заслужава. Това е необходимо за приобщаване към киното не само на децата, но и на възрастните. Всичко, което се случва тук през цялата седмица, е трудно да се обясни, защото децата се срещат, обсъждат, оценяват и то на фона на прекрасната природа. До 28 август българско, руско и френско кино си съжителстват в Албена. Специално място има за филмите на БНТ, една от основните линии в продуциране на проекти за младата публика.